Стефан Спирулски своето първо интервю за клубната телевизия. Стефане, как се чувстваш в Берое? По-добро, първо първите впечатъци вече един месец умовде, все добри. Добро ми прифати играчите, добро от публика съм прифатен, така да правите впечатъци си ми се добри. Успя ли вече да се нагодиш с отбора, да влезеш в форма? Това да, отакмица по отакмица, формата само ще си дойде. Важно, до сега беше важно да се спреним физически. Другото с отакмици ке дойде. Все. Какво мислиш за турнира, който, не турнира, лагера, който бе в Турция и като цяло подготовката ти в Берое? Твоята оценка за нея? Та, мислам дека добро поминахме от Турция. Одигравме 3 надпревари. Мислам дека добро ги одигравме. Тоа, што тренер, тоа што го бараше, мислам дека одговоривме на задачата. Успя ли да опознаеш вече Стара Загора? Какви са твоите впечатления от града? Това е добро. Градът мислам дека е добър. Малце по малце се запознавам со него. Така да, со текот на времето ќе го запознам уште повеќе. Предстоят 3 срещи преди плейофите. Твоите очаквания тук в Берое, твоите цели в Берое? По-добро. Най-важно е да играме овие правите 3 отакмици, па што ќе даде тоа е. Со Берое очекувам, ако не е ова полусезона, следната сезона да атакуваме на првите 4 места кои водат во Европа. Успех!